Акава поздрав Керела Омарко Швейцареца, Тай и Снежана Педаки. Егергина Тайлеске дадеске коци. Тартомаро Чаво Омарко Швейцареца, Кайси Панч Бреша, Анди Дури, Швейцария. Оставих на прага старата врата, целунах мама Гергина с насълзени очи. Татко Коци стоеше до нея и криеше сълзите в своите очи. Каза ми: сине, пази се там, чуждият свят не е като дома. Стиснах зъби, скрих болката в мен, качих се на пътя към непознат ден. Зад мен останаха детски мечти, а пред мен студени чужди улици. Не знаят хората колко боли, когато празник идва, а теб те няма. Когато телефона звъни нощем и чуваш гласа на своята мама. Заминах за пари, не за богатство. Заминах, защото животът ме принуди. Швейцарец Рия ме прие и ми даде хляб, но никога не замени моите хора. Работих до болка, мълчах и търпях, със сълзи в очите много нощи заспивах. Купих си неща, но едно не успях да купя: времето, което изгубих. Татко Коци, твоите думи помня: Сине, бъди силен, не се предавай. А мама Гергина всяка вечер Се моли Бог да ме пази там. В чуждата земя съм просто един човек, който всеки ден доказва своята сила. Усмихвам се пред всички, но само аз знам колко рани съм скрил под тази усмивка. Децата растат, аз гледам снимки, пропускам моменти, които не се връщат. Парите помагат, но няма цена за една прегръдка от родната къща. Заминах за пари, а изгубих години. Оставих сърцето си някъде там. Чужбина ми даде хляб на масата, но ми взе част от моята душа. Швейцария, Знаеш ли колко сълзи има тук? за всеки човек, който праща пари вкъщи, стои една история стои един човек и две сърца, които чакат своя син. Един ден ще се върна, не с богатство в ръцете, а с надежда в сърцето. Ще прегърна мама Гергина, ще прегърна татко Коци и ще кажа: вашият син Марко се върна. защото човек може да живее навсякъде, но душата му винаги търси дома. Мамо Гергина, татко Коци, вашият син Марко Швейцареца ви обича безкрайно. От Швейцарецария ви изпращам цялата си любов. Никога няма да ви забравя.